Старите жители на Балчик разказват, че преди много векове морето светело като мляко. От тази бяла мъгла се появила жена в сияеща дреха. Там, където стъпила, скалите побелели. Хората вярвали, че това е Кибела и построили първото светилище. Дали легендата е символична или основана на действително природно явление? Някои учени свързват Бялото море с естествено биолуминесцентно излъчване на микроводорасли, но легендата остава жива. Храмът в Балчик не е просто древен обект. Той е връзка между културите на траки, гърци, римляни и местните общности, преплетена в едно светилище, оцеляло през векове. Това е място, което доказва, че България е кръстопът на велики цивилизации, че нашите земи крият още неразкрити мистерии, че историята ни е по-древна и по-богата, отколкото си представяме.